гледай. Опасно безсъние. Неделя, 20 часа. Да свалим нещо по-интересно. Може. Готово ли е? Още малко. Нали не искате да пропилявате живота си чакайки? Какво? Не ви чувам. Не, не искаме да чакаме. Защо тогава не пробвате Blizu Fiber Power? Най-бързият интернет. До 150 мегабита в секунда. 15 пъти по-бърз от ADSL. Безплатно до 31 януари. Blizu Fiber Power. Силата на оптичната връзка. Смятам да пропусна. Боли ме гърлото и нищо не ми помага. Вземи Strepsils. Не всички таблетки за смучене са еднакви. Благодарение на съдържащите се две антисептични вещества, Strepsils отстранява причината за болката и облекчава чувството на дискомфорт. Нека опитам. Strepsils. Първа помощ при възпалено гърло. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 6 години. Преди употреба прочетете опътването. Hyundai i20. ABS, климатик, 8 въздушни възглавници, перфектна аудиосистема, мощност 78 конски сили. И сега внимание! Цената само до края на годината, лимитираната серия Butterfly с 16 900 лева с ДДС или от 169 лева с ДДС на месец. Казват, че щастието каца на рамото само веднъж. Сега до края на годината то е Hyundai i20 Butterfly. Hyundai. Ново мислене. Нови възможности. Това не е просто рап, а новината Макрап Криспи Чикън. Хрупкаво пилешко филе, сирене чедър, което се топи в устата, резен и пресен домат, свежи рукола и салата айсберг. Всичко това овкусено с доматено лучен салца сос, майонезен сос и овито в пшеничена тортилия. Но трябва сами да го опитате. Забрави! Макрап. Свежи, любими, вкусни. Само в Макдоналдс. За племеницата ми, това са пари за нова камера. За мен, това е възможност да видя света през нейните очи. По празниците изпрати с Western Union подарък в брой. Лесно и бързо в България и по света. Western Union. Пари изпратени с добро. Преди почистването на големи повърхности беше истинско изпитание. Време е за нещо ново. Изпробвайте новия Цилит Бенк на пяна. С неговия специален спрей вече може да покриете максимална площ с минимални усилия. Действа в лабораторията, но не и във вашия дом. Да вървим? След вас. Вижте, пяната перфектно прилепа по повърхността, дори по плочките. А остатъците от сапонената утайка? Уау, всичко изчезва. Заповядайте отново. Бенк. И домът ви е чист. Какво си пожела за Коледа? Хайде на влакчето. Да покрещим. Не мога. Боли ме гърлото. Опитай хексоралетен N. Убива бактериите, които причиняват възпаление на гърлото. Хексоралетен N. Бърза помощ при възпалено гърло. Хексоралетен N са таблетки за смучене за лица над 4 години. Хексорал спрей съдържа хекситидин и е за лица над 6 години. Лекарствен продукт без лекарско предписание. Преди употреба прочетете листовката. Гледай. Опасно безсъние. Неделя, 20 часа.